Заради извънредното положение, въведено на територията на цялата страна, всички културни мероприятия са забранени. Държавен куклен театър Бургас обаче предлага алтернатива за забавление на най-малките жители на града. От 6 април децата ще могат да гледат любимите си кукли и театрални актьори в чисто нови постановки, които ще се излъчват онлайн. Едно от театрално семейство заедно с децата си направи приказка с рисунки на децата. Друга актриса реши да разказва приказки в рими, пак с картинки, които ще вървят. Излъчваме спектакли на театъра всяка събота. Бургаските родители имат възможност и да запишат час за децата си за среща с едни от най-обичаните кукли в театъра. Почват да си приказват. Децата задават различни въпроси. Куклите отговарят. И е страшно забавно. Редовно си ги мия на сън. Значи така като легна и така легна, спя и си мия зъбките така на сън. Спи и си ги мия, спи и си ги мия. О, ти е смешно. От театъра създават и куклен кризисен щаб за борба с коронавируса, който с усмивки и много смях ще разчупи сивото ежедневие. Препоръчвам разговор да спазвате дистанция от поне 2 метра. Въпроси? Нямате въпроси? Благодаря. И повтарям, останете си вкъщи. Ще бъдат излъчвани и любими заглавия, които не са показвани от години. Едно от тях е басни по Ла Фонтен. Деца и родители ще имат възможност да се насладят на спектакъла в събота от 11:30 часа.